Какво става, панти мой? Това е Влади. Това е сестра ми Плами. Днес Рая ще ни избира какво да ядем, както в миналото видео, ако си спомните, само че Люси участваше. Това път участва Влади. Абонирайте се за канала с камбанка, за да ви изчаква, когато качваме нови видеа. Нека сега видеото започне. Рая, виж, салам. Ти много обичаш. Рая ми избра сладкишче срещу лимон, просто как да не обичаш това куче. Отваряме го. Добре. Вкуса на това нормален шоколад. Добро е. Нормално сладкишче. Супер си. Не, чили сос! Не! Ще сложа малко. Ти си почивай. Край. Ето. Манинко. Стига да подготвих ти чаша мляко. Айде. Айде. Нищо, лютото е здравословно. Така, лют сос и лукум. Да видим кой ще избере. Но то на мен пак ми се падна люто като в миналото видео. Аз вече свикнах. Ето. Ще сипа чаша мляко, че когато ми стане люто, да се пие. Така. Сега. Защо? Ето вижте. Една капка, две капки. Точно толкова сложих на него. Сега 3, 2, 1. Сега не чак тако люто, ама почва да става. Ако не ти достига, ще ти сипя. Така. Така, нарязах му лимонче. Трябва да го ям. Може да го близнеш. Аз ти позволявам. Давай. Ти близна ли го? Какво направя с него? Реакцията му беше... Това беше тази реакция, буквално. Ето ви вафля. Не. И последното. Yes! Добре, хора, сега ще пробваме този шоколад Лео. Това е като тик-так. Като кит-кат, а не тик-так. Ето. Дай ти помогна. Чакай, мога. Чакай, разбрах как. Заповядай. Това е като кит-кат. Нормален кит-кат. Само че с вкусна мелка. Да. Ето лайк, ако ви е харесало видеото. Надявам се да ви е харесало видеото. Това беше като цяло от нас. И чао! До следващото видео.